SwiftLift е компактен вакуумен повдигач. Специално проектиран за разтоварване е на нарязани работни парчета от масите на мостови циркуляри. Захранван от сменяема 12-волтова батерия с енергоспестяваща система, което позволява работа без презареждане през целия ден. Сменяемата батерия може да бъде заменена за секунди. Операторът може да вдигне работни парчета от хоризонтално положение и лесно да промени натоварването на вертикално положение и да постави работното парче на транспортна рамка. Вакуумната уплътнителна лента от пяна е подходяща за гладки, огнено загладени и чукувани повърхности, осигурявайки сигурно захващане. Освен това разполага с аудио и визуални аларми за повишена безопасност.